приемам предизвикателството на Стефан Баев, баскетбол навсякъде, баскетбол за всички. Вие получавате бонус, два коша от мен и моя син. Дълго, кош. Бързо, карай кош. Бързо, кош! Yeah, браво! Баскетбол навсякъде, баскетбол за всички. Предизвиквам Александър Везенков. Градски, поерете. Добре, признавам си, не вкарах от първия път. Вижте и някои от пропуските. Баскетбол навсякъде, баскетбол за всички. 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 Баскетбол навсякъде, баскетбол за всички.